Здравейте на всички, аз съм No Thanks, а това е 11-ти епизод на Alien Isolation. Чакайте да видим, може да вземем тук някакви джвъчки от това. Реално разбрах, че трябва да свалиме тук един от тия джаджи достатъчно ниско, за да може да преминем ето по примерно този начин. Да. Мисля, че това е правилният начин. И сега вече отивам от другата страна, където не знам какво правим. Трябва да намерим... Мерси. Има много неща. И трябва да намерим този цилиндър, въпросният цилиндър. Това може ли да цъкваме? Не. И това не може. То какво е станало, бе? Локът. Не е лок, бе. Само нагоре и надолу ли, бе? А това? Взехме това, бе, взехме цилиндъра. О, даже още някакви неща тук не се губим. А, и с това копче май спряхме тока. И готово му взимаме... готово му взимаме батериите. Сега трябва да се върнем, предполагам. Само тия звуци не ме... Чекайте всъщност, тук нищо не го гледах. Тия звуци малко ме притесняват, които ги чуваме. Тук нищо не разгледахме. Тук имаме още вентилации. Та вентилация сигурно влиза от тук и излиза от там. Откъдето видяхме миналия път. О, не. И да видим все пак. Еле, какви сте звуци? Омага! Омага, деден! Цакахме много. Добре. Нищо да взехме някакви работи. Добре, я да видим от тази страна, защото не сме изпуснали. Защото... не е готино да изпускаме някакви работи. Вадим револвера за всеки случай. Аз се тръгвам. Чао, момчета. Там към асансьора. Колко патрони имам? 13 патрона за револвера. Всичко наред ли, момче? Кой стреля, бе? Кой стреляш ти, бе? Кой стреляте, бе? Абе, ти защо не умира, бе? Пане, беше много добре. Не трябва да вдигам шум. Сега къде ще ми върне. Сега наново трябва да направим всичко. Омага. Омага. Сега трябва наново да пуснеме. Поне сега знам всичко. Нали така, моето момче? Идвай тука. Цък. Поне сега няма да се бавим. А така. Идвай насам. Идвай да отваряш вратата. Че тука пак се... пак изгубихме някакво ценно време. Чуваш ли ме? How can I help you? I need a compression cylinder. Components warehouse. А, така. Row 1, stack B. А, така. Follow me. Just keep the noise down, okay? Много ме кефиш, баце. Само тихичко и всичко е 6 точки. Сега ще гледаме как си запалваш. Айде бързо. Отваряй тука, че...
Не може ли да си гепим нещо? Всичко ни е препълнено от това, докато отвори. Оп-оп-оп! Ние направо движиме по същество, защото знаеме директно какво трябва да направим. Ама защо нагоре, бе? Трябва първо максимално догоре и после да... То май от едната страна го сваляме, от другата го вдигаме. Явно има и такова някаква закономерност. И встанем от лявата страна на този бутон. Май го качваме. Айде га... Точно не минава. Дали мога го спасиме това? Да. Ние сега ще го спасиме. И какво ще стане като го спасиме това? Сега той е жив. Ще ни даде ли някакви пари? Не. Сега... Чай, не, нали няма да се бъгне нещо играта? То трябва да умре. Как ще умре като няма ток? Не, то явно. То явно идва и ни показва къде. Измислили се го, че и то ако оцелее, какво правим? Добре, харесва ми, чао моето момче вече. Нали трябва да се върши в асансьора, добре. Сега за тази цел, драги зрители, трябва да боцаме един медкит. Защото тие сега сигурно пак ще искат да ни стрелят, сега ще ме застрелят, че дойде Елиана. И защо... Ще гледам да ги заобиколя по-скоро. Как ви звучи? О! Кой е тука, бе, баци? Няма никой, бе. Сега трябва да изчезваме по най-бързия начин, драги зрители. Що той се едва ли няма? Само при мен ще бъде... Пощ! Но остава тук, бе! Аз съм в dead end mode. Осъзнавате ли това? Сега трябва да се върнем там и да минем от там, откъдето... Не, не искам да умирам пак, разбирате? Ето го е Елена. Айде маха се молица там. Или там ще се сидиш. Замина на някъде, драги зрители. Сейфче! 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 Много добре ми звучи. Ето за какво са били всичките тия сейвове тук. Само защо става толкова напрегната тази музика? Пред вратата ли е или не? Тук се заклещих, драги зрители. Тук се заклещих много сериозно. ОМГ! Заклещването! Да се тръгам и зрил. Добре, че сейвахме току-що. Голямото заклещване на Рипли. Рипли, отслабни малко, стига сяла елиански понишки. Не, не мога да излезам от тук, драги зрители. Голямото заклещване стана.
Ще трябва да лодне, бе. Какво стана? Рипли клекна и порасна задника и Салебо да... Не може... Това никак не беше добре, което се случи. Що изчезна или? А защо трябва, защо трябва да е толкова напрегнато? А? Моля ми обясните, защо трябва да е толкова напрегнато? Чакай, чакай, искам да взема... А, така. Май Елиан... Май Елиан се отдалечи, драги зрители. Доста се отдалечи, да. Направя много далече. Аре, ходи се на някъде друга, молите се. Защо трябва тук такива разходки да си правим, подносеми, бе, приятелче. Подносеми разходки си правим. Айде. Чао. Моля вече да, да отидем в този асансьор. Преди да съм получил инфаркт, мисля малко прав даже на похода. Драги зрители, асансьора се намира точно среща. Тук има бутилка уиски, с която да се почерпнем. Ако евентуално стигнем до асансьора, което не съм сигурен, че ще се случи, защото нещо много се дига напрежението с тази музика. Харесвам това, че има патрони за револвера. Искам да сейвам. Моля. Ой, ес, бейби. И тук слагаме, това оправяме асансьора. Само аз си мисля, че тук стана прекалено шумно. И ще трябва да се тръгваме. Objective completed. Yes, baby. На пълна кръв сме. Имаме револвер в дясната ръка. Всичко е наред. Надявам се. Избягахме от Елиана. Така. Уо! Какво става тук, бе? Истина работи, бе? Ти е хора там? Ей, Лена! Лена, къде скочи долу, бе? Имам чувство, че трябва да минем от една врата. Това що спря, бе? Имаш някакви хора там, драги зрители? То май още ги има, още ги има. Това тук трябва да върти. Че е там много някакви неща да контролирам. А тия хора? Не ми обръща много внимание. Да остана друга, бе. Не сам ли сме? Или не сме насам? Не е ясно също за къде сме. Но докато Елиана го няма, да речем, че се чувстваме много добре. Не знам, там ли трябва да влизаме, не трябва ли да влизаме там? Винаги е добре, когато има сейф някъде, драги зрители. Това винаги е много приятно. Просто удоволствие за мен. Ако да направят сейфа през 5 минути, ще е най-приятното нещо. Но... А, да много ме надали. Много ме кефи как вайт много бързо тоя пистолет. Аманда. Да не така, моето момиче.
Остана тук, бе. Ние сме фактически отгоре над тия. Моли да ги... някак си да ги убиеме в гръб. Ти шо нищо ни прави? Аз сигурен ли си, че ще ги убивам тия? Но дават много пъти неща. Май добре направихме, че ги убивам. Та и тук има някакви други работи. Тук трябва ли да правя нещо? Не. Пощ! Абе, я да си извадя револвера, за който вече имам 19 патрона. Харесва ми! Я нищо съм по-добре, когато има гаечни ключове по земята. Стопля в душата ми. Плазма торч. Абе, няма ли да намерим този плазма торч вече? О, лоу пауър, нямаме ток. А? Абе, ни измахме сумите. Аз преди малко казах, или в миналия епизод казах, или кога го казах, че нямаме батерии за... фенерчето. То се оказа, че ние се препълнихме с батерии. Охо! Прогрес, драги зрители. Много е напрегнато, леле, като има Alien направо... съм на ногти направо изправен тук пред много инфарктни ситуации. Така. Това е тази супер спокойна музика, бе. Моля ли да вземем вафличката тук, бе? Така. Така. Я да имаме възда друга. А тука? Чиска плазма торч, не знам си какво. Добре. Ес. Какво става тук, бе? Абе, тук не сме ли пили вече? Тук ми е някаква позната, драги зрители. Медикал став, никъде трябва да отидеме. А не. Не ми трябва да отидеме там. Тук мога ли да влезем? А, трябва ми някакво устройство, за да влезем там. И между другото, разработчиците казаха, че са направили така, че в... като се мине играта, после се добавят някакви допълнителни неща или се намират на някакви тайни места. И в последствие могат да бъдат открити и да бъдат намерени за най-големите фенове на играта. Са оставили такива местенца, което е много яко. Вече ни се отваряме тук някакви врати, виждам карта пред нас. Колкото по-широко става, толкова по-не ми харесва. Я да крафтаме някакви неща. Медкит. Винаги. Винаги медкитове. Имаме 100 неща. Много работа имаме. Ще крафтам още и медкит. Цък. Плиз. Идеално. И сме напълна кръв. Мисля, че добре се справим, драги зрители. Плазма торч. Not again! Добре. Restore power, тук явно ще връщаме ток. Тоест, ще пускаме ток. I sent you a clear directive not to land on station. I told you we didn't hear your message. We understood you would be... Hey! Identify yourself. Какво е това? Ripley. From the Torrens. Relax, kid. Ти какви са? Какво беше това? What the hell is going on here, Marshall?
Where's the security forces? You're looking at them. Security forces, but we're advanced. I've seen a creature. What is it? I don't know. Something brought here by Marlow, the captain of the Inisidora. Inisidora донесла Елиана. Is there anywhere safe left on this station? That creature's running around, and the Seeks and Synthetics are less than friendly. Goddamn androids. Ripley? Taylor needs attention. Medical's a no-go. We can't take her there. We have a basic life support unit back at HQ. Then let's go! Имаме някакво животоподдържащо. We need the transit to get to HQ, but it's down. Transit control is upstairs. Samuels says you're an engineer. Да. Make yourself useful. Да. Seeing as you screwed up the trap. Така си... Yeah, right. We'll talk about that later, Waits. You protect them while I'm gone. Understood? Искам да ги пазите, разбираш ли? Само ето от Елиана никой нищо не мога да пази. Но, едно много елегантно сейфче тука. И мисля това да бъде всичко, драги зрители, за този епизод. Следващия епизод продължаваме. Вижте къде трябва да отидеме. Движиме се напред в Alien Isolation. Изключително интересна игричката, а има още много какво да се види. Ако ви е харесал клипчето, скнете лайк, ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао!